Когато погледнете света днес, какво виждате? Виждате ли разделение или възможност за единство? Виждате ли страх или шанс за смелост? Аз не съм живял вече, но съм просто човек, който гледам как властта се предава от ръка на ръка, като игра на деца, които не разбират, че всички ние носим една и съща човечност в себе си. Виждал съм как градове се превръщат в пепел и как морета се изпълват със сълзи заради тази власт. И знаеш ли какво? Всичко започва от страха. Войните не се водят за земя, те се водят за власт. Войната е инструмент в ръцете на онези, които се страхуват да загубят трудници. Те са немощни старци, брони, треперещи от мисълта, че някой друг може да докосне това, което смятат за свое. Те се страхуват от младостта, от новите идеи, от силата на обикновените хора. И винаги със същите думи започва всичко. Говорят ни за мир, а не подготвят за война. Говорят ни за единство, а в същия момент чертаят линии в пясъка, за да решат кой е с нас и кой е против нас. Крият се зад богозвучни фрази и грандиозни речи, докато сенките подготвят следващата битка. Те са актьори в театъра на абсурда, където публиката плаща с живота си. Тяхната цел никога не е била мирът. Целта е властта. Мирът е просто приказка, която разправят на доверчивите, докато кръвта тече някъде далеч от очите им. И за да не бъдат свалени, те са готови да опожарят целия свят, да превърнат животи в числа, а съдби в статистика. Те са като ненаситни демони, които поглъщат всичко по пътя си. Невинно, любов, надежда. Само и само да останат. За тях няма значение дали земята, която управляват, е пустиня. Важното е, че е тяхна. Ето и най-голямата истина. Властта, която идва от страх, е обречена на падане. Защото страхът създава само руини. Той не строи, а разрушава. Той не обединява, а разделя. Затова, когато видиш как света се разкъсва на парчета, помни, че истинската сила не е в короната, в сърцето. Тя не е във властта, а в човечността. И най-голямата победа, която можеш да постигнеш, е да откажеш да бъдеш като тях, да откажеш да мразиш, да откажеш да се страхуваш, защото именно в този отказ се крие нашата единствена надежда за спасение. И ако някога се усъмните в собствената си сила, запомнете. Един човек, който отказва да се подчини на страха, е по-силен от цяла армия, която се огуба на омразата.